предвид с младото поколение. Няма въпрос с памета, така въпроси, с тези. Искам да ви кажа, че аз, като завършвах търговската гимназия в Бургас, за тях беше иновативно ръпаме топка от страна на твора на училище, защото на поколение си има нещо, което предното казва, а това не може да стане, нали, постигнеш им практика. Дори и чисто технически сте много по-напред от всяко едно предходно. Така че, съберете се екип, покажете по млади учители, аз младежки глас имам стотици учители, които са колкото мен и учители. Каквото се работи учениш? Намерете го този човек, дайте положителния пример с него, имате смартфон, клипчетата, гледате, снимате го този човек, как преподава, например. Так трябва мотивация. Като видят, че техен колега е харесвал, вземат този пример, ще кажете, ние си никой не ще я даде харесвал, нали, да се чувства назад. Когато стъпнете един пример, нали, не става просто да има хейт към другите. Това зависи от нас, зависи от самите нас, колко ще може. Ние, поне повечето ученици, не са готови за това нещо. Смисъл, ти да изкара някакви шестици от всеки и... Нас, всъщност, не си си правим. И от което искам да кажа, това, което казвам за... Това е един учител, където се поделя, според мен това може да бъде повече задачи,